Здравей и добре дошла в днешната тренировка за корем. Ще натварим корема без да направим и една обикновена коремна преса. За целта сядаме по дупе с изпънати крака. Ръцете са до дупето, повдигаме първо единия крак, след това другия. Краката са изпънати. Колкото по-близо са ръцете до дупето, толкова по-натоварващо е упражнението. Обръщаме пръстите на ръцете да сочат към краката и вдигаме таза в обърнат планк. Свиваме десният крак и го пускаме. И отново свиваме и пускаме. Същото правим и с левия крак. Пускаме таза на земята, подпираме се на лакти, краката са по диагонал и правим ножичка. Стараем се ушичките да са максимално далеч от раменете. Изпъваме крака към тавана. Ръцете са плътно до тялото. Пулсираме с ръце нагоре-надолу, като раменете са повдигнати от пода. Вдишваме 1, 2, 3, 4 и издишваме 1, 2, 3, 4. Ако усещаш, че можеш, повдигни рамене още мъничко. Пускаме крака на постелката за секунда и ги вдигаме в поза масичка. Трябва да има ъгъл от 90 градуса. Вдигаме и ръцете и ги пускаме едновременно. Докосваме постелката с пръсти и вдигаме. Внимаваме да не се образува луфт между кръста и постелката. Кръста трябва да е максимално прилепнал, за да няма болки. Повдигаме рамене и заставаме на лакти отново. Краката са свити с контрападьом. Избутваме напред, краката са изпънати и връщаме в свито положение. Избутваме напред и връщаме. Когато са свити, коленете са раздалечени. При изпъването ги събираме. Издишваме, когато изпъваме краката.
Готови сме с първата част, за втората се завъртаме и заставаме в поза планк. Дланите трябва да са точно под раменете. Свиваме коляно напред, първо към единият лакът, след това към другия и връщаме, след това другия крак. Свиваме първо към левия лакът, след това към десния и връщаме. Дупето не трябва да е вирнато нагоре, трябва да е на нивото на тялото. Свиваме десният крак и го държим статичен, докато от пета избутваме напред и връщаме назад. Сега левият крак свиваме и избутваме и връщаме. Пускаме крака на постелката и заставаме в детска поза за няколко секунди. Повдигаме се, отново дланите са точно под раменете, краката този път са свити. Отлепяме колене от постелката и докосваме постелката, като отваряме коленете. Събираме ги във въздуха и след това отново докосваме постелка, като разтваряме колене. Изпъваме десен крак назад, след това и ляв. Свиваме десния напред, свиваме и левия. Правим стъпки. Коленете през цялото време са във въздуха. Моят корем пари жестоко, предполагам, че и твоя, но не се отказваме, на финала сме. Задържаме няколко секунди в планк и сме готови. Поздравления! Заставаме в детска поза за няколко секунди. Дишай дълбоко и си благодари за тази тренировка. Преминаваме в кобра. Отваряме рамене назад и отпускаме главата колкото можем. Пускаме бавно към постелка и бавно вдигаме горната част на тялото отново. Пускаме глава назад и отново пускаме плавно и вдигаме постепенно. Пускаме към постелка, подпираме се на лакти и заставаме в поза сфинкс. Брадичката към тавана. Вдигаме се и сядаме с кръстосани крака. Поемаме дълбоко въздух, вдигаме ръце към тавана и се завъртаме надясно. Връщаме към център, вдигаме ръце, поемаме дълбоко въздух и завъртаме наляво. Това беше за днешната тренировка. Надявам се да се чувстваш добре след нея. Чао и до следващия път!